Здравейте, приятели! Аз съм Даниел, а вие сте с Раб Битка в Харабезата гора. Последната битка между Джавко и Лекия Волк беше почти равностойна, но на Джавко малко не му достигна да продължи напред. И така, днес един срещу друг ще се изправят XXL прасето и Лекия Волк. Но къде е Волка? Лекия няма да дойде. Окей, добре. Днес един срещу друг ще се изправят XXL прасето и нацепения мечок. Да почваме! Аве! XXL прасето? Да, това съм аз! За тази раб битка не бях подготвен, но този път ти ще бъдеш сготвен. Умирам от глад за меча пържола, пращо сладко ще похапва на стола. Ще намаля в гората мечата популация, на цепения е подложен на кастрация. Хикс ела, доктора лекува, господин мечока мек ти е цървула. Скучен си брат, прибирай си сергията, прасетата в гората, тук сме стихията. Ето ти кърпичка, сълзите избърши, после вкъщи иди и вземи се гъми. Това прасе направо не издържа, много му сипа на мечока, да го видим той как ще се защити. Ей, сега ще смачка мама ти и прасе. Нацепения. Ей, сега ще ти играм на два шамара. Разфасовам те и те пускам на пазара. Не си дораса още, с мен да се ебаваш. Накрая ще ревеш и ще се предаваш. Да, ще си отида, но няма да се гъмна. Ще те опаковам за вкъщи и ще те ръбна. Свинско с червено винце за вечеря, а после и другите прасета ще намеря. Меча пържола ли каза нещо, не те чух. Две кружета десни и си в моя търбух. Пази си гърба, че гората е опасна. Може от някъде е без да искам да те фасна. Ве, ей! Нацепения и той е брутален както винаги. Кой е вашият фаворит? Напишете в коментарите, абонирайте се за канала и споделяйте с приятели нашите видеа, ако ви кефят, разбира се. До следващия път. Ай! MonsterLove.bg. Яки тениски с героите на Cool Comics. Поръчай си сега. Ха-ха!